Здравейте, мили хора! Днес си мислех за темата, свързана с границата. Едно от нещата, което постоянно хората говорят, но някои не могат да разберат. Това е емоционалната граница. Границата с нас самите или границата с другия. И за това стоят всъщност много често страхове. Страхове от това, аз ако поставя граница, аз ако кажа, ако заявя това, което чувствам, това, което преживявам и това, което не ми е окей, стои много често в много от хората страха да бъдат отхвърлени, да бъдат изоставени, да не се съгласят с тях или дори някой да агресира към тях. И именно заради това много често хората от този страх а, те блокират своята нужда, своята емоционалност, своите желания и влизат в такъв модел на това да угодят на другия. И всъщност, колкото повече много го влизаме в тази динамика и спираме да задоволяваме тази наша потребност в дадения момент, ние влизаме в едно предателство на себе си и много от хората, с които съм работил, започват да трупат една такава несъзнателна вина към себе си, когато го правят. И след това, естествено, когато много често сме с толкова много вина, ние започваме разрушителни модели на поведение, като алкохол, цигари или какво ли още не. Защо? Защото много сме били в модела на страх ме е да не ме отхвърлят, поставяйки граница, и предавам себе си, изоставям себе си, отхвърлям себе си. И всъщност, ако се замислим, същността накрая винаги стои този страх. Страх, който ни сковава от дадени поведения, ние да се заявяваме. И оттам нататък ние няма как да сме автономност, да сме личност, да сме индивидуалност, когато не го правим. И оттам нататък е напълно нормално ние да влизаме в после някакви саморазрушителни, уж успокоителни такива методики през всичко това, което изборих, но те наистина ни разрушават, защото не са здравословни. Предполагам, че някои от вас се препознават в това. Замислете се и моят съвет е, когато дойде ситуация, опитайте се да се предизвикате и да изберете себе си. Да победите страха. Направите ли го 1, 2, 3 пъти, ще видите как ще се върне увереността, ще се върне преживяването на сила във вас, буквално телесно ще почувствате една енергия, която бликва в тялото ви, едно усещане дълбоко за удовлетворение, за сила, за връщане към себе си. Аз съм Калоян Божанов, психотерапевт, гешталт психотерапевт, работя с детски травми, семейни констелации и сексология. Ако това видео било полезно за вас, споделете в коментар. Имате ли такива преживявания? Скоро с моят колега Лидия Пеева организираме едно събитие, което ще бъде такава група, която е за преход, когато човек преминава през определени кризи. Ще бъде много интересно и подкрепящо в такава групова динамика, така че ще споделя линк под видеото, заповядайте.